Ден 25 не отваряме коледни календари. И весела Коледа! За жалост стигнахме края на нашата поредица, колкото и да не ми се иска. Между другото, не мога да повярвам, че цял месец бях толкова активна и всеки ден качвах видеа. Аз съм много очарована от себе си. Всичките ваши поръчки бяха оправени на време, обаче коледните календари стояха тук. Сега не знам къде ги преместих, след като оправих поръчките, между другото. Нещо ми липсва. Окей. Между другото, другия ми там ли е? Благодаря ти. Така, ден 25 отваряме коледни календари. Аз съм абсолютно убедена, че днес бях сама в нас. Да не би червена ръка да се подаде от шкафа ми и да ми подаде нещо? Хоу, хоу, хоу! Не, това да не е коледарски! В моя гардероб! Весела Коледа! Голяма изненада за Коледа. Имаме един дядо Коледа, просто няма как Коледа без дядо Коледа. Той ми да се задави тук с тази брада и изяде. И пуста. Толкова за 5 лева. От тему толкова. Толкова. Ще помога да го късам. Пази го, че все пак ние не снимаме в момента на Коледа и трябва да се виждаме в другите видеа. Чакай малко. Не, коледарски, моля те, не изпотрошавай дума ми, моля те. Не показвай моя обор. Коледния дух, колко е украсена, колко е направена, такава ока не сте виждали. Толкова ми стигна времето. Сурва беше лого. Това годе! Каза, че специално сложих за него, защото ми каза, че ще идва. Аз цял декември работя, нямам никакво коледно време. Изчервявам се, не дей така, не. Ти така или иначе си червенце, бе. Бъркай, коледарски, бъркай. Ще го снимам по този начин с СМР. Много непрофесионално се Ти си отнася. непрофесионален, ти излез от този шкаф. Знаете ли хора, всъщност ние преценихме, че днеска не е Коледа, е бъдни вечер. Вече се върнахме малко назад във времето и е бъдне вечер, защото тези прекрасни календари няма 25, а ние това го снимаме предварително. Бяхме готови за 25, тя каза 25, но... Ама аз си мислих, че има 25-тъмите календари. А принципно има ли, нали, преди се отваряла? Да, всичките са имали. Малко са решили да се спестят от разходите и няма ден 25. Така че преценихме, че днеска е бъдни вечер. Търсим ден 24. Ти го разцепи, бе. Не е вярно всичко. То се видя другия ден. Не е вярно, не сте Пълна виждали. пародия. Не, да, те другите изобщо не са ти пародия. Да, давай сега. Ти какво правиш у нас? Ти не ме ли мразеше? Не. Секс ли? Не. Тук си секс. Това не трябваше да добре, че не се е видял от близкия кадър. Просто какво стана тук? Сега ще ме с цепене по средата. Какво не ти е наред? Какво ти е сбъркана, брат? Спирала хора, която мисля, че е шайни спирала. Мога да ти сложа. Лесно ли се маха? Принципно да, с такова. Ще ти слагам? Давай. Шегуваш се. Давай, това видеото, ама нали лесно се маха? Маха се, да, не е перманентно. Алекс, ще ти слага кръски спирала. Нека да видим какво имаш ти. Чакай, че много се вълнувам. Да, видяхме цепна гащите от толкова вълне. Ох, не издържах, съжалявам. Имаме високо светене, high shine. Чакай! Имаме чинчан! Имаме buttermilk. Buttermilk! Скюлейн плюс пептиде. Плюс пептиде! Веган е между другото. Има веган пептиде. Да, като в Александрина Бюти. Абе, това е хайлайтър, бе. Аз откъде да знам? Бътър пептиде шмите! Да, всичко дето излезна го навирам ден 20, да знаеш. Че хора, не е ли той късметлика? 3 неща и се паднаха. 3 неща в едно. Ти къде? После Не, моля те, дядо Коледа, не умирай. не мога с тази брада. Умрял плъх на пода. Епа, братовчет. Как може да кажеш това? Милата Пепа! Прави. Весели празници! Весели празници от нас! Чао! И Александрина Бюти. И коледарски!